И така, здравейте брат на всички, аз съм Хероин и нека си продължим търсенето на тази магическа ножка, която Бък иска от нас. Само че къде е той? Аха. Последният път, без да искам, не записах микрофона, така че нямаше аудио, съжалявам. Не успяхте да ми чуете гласа. Я да продадем някой друг глупост. А така. Ах, можехме да си купим патрони, но... от другата страна, на планината. Браво, бе. Тя е голяма. Каква работа. Дано не ни пусни много надалече. Не съвсем. Упс, убихме нещо. Няма проблеми. И колата до тук. Букук.
Айто. Compass points down the hill. What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb. A legend has it that this guy, even all Pharaoh, got the locusts to build him one before Xing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But, my guess is, Bon voyage, mate. No problem, I can make that. Супер, авари. Защо нямам 3D монитор? Когато трябва... Супер. Кучето. What are they doing here? Did Buck tip them off? Man, we better get a good cut if we find this thing. I'm getting bored now. Yo, GG. No kidding. Those shorty bastards are hardly worth the time nowadays. Still it's fun to fuck with them. Root for the laughs. Къде са тя? А, кучета. Ох, с този изобщо не се занимава. Ты что? Тая игра, хедшотите са малко трудни. И просто аз не мога бия.
Браво. Откъде са тия гранати, пчелите? Не било гранати. Аре! Където се той нахалник? Той сгоре ли пиолите? Що за нинджа? Ага, е тук ли? Окей. Да, да мрем. Definitely not going in there. Съжалявам за това. Телефонът ми звънна и реших, че не ми се слуша разговор по телефона. Yes, we
kind of there. Fire! Hey, bro. Где те базуки, бе? Sesame. Wow, this place is huge. Предполага се, че няма хора на вас. Seen this for hundreds of years. За животно. This guy was really, really crazy. GG. What the fuck? Please, let me live. Attack! Cool.